Депревитал допринася за нормалното функциониране на централната и вегетативната нервна система. Подкрепя нормалната физиологична функция при панически възприятия, емоционалност, немотивираност и ниско самочувствие. Допринася за намаляването на чувството на отпадналост и умора. Търсете в аптеките. Знаем, че натоварването на нервната система при съвременните условия е много голямо. Все по-често хора имат проблеми с депресивно настроение, отпадналост, липса на мотивация, тревожност, нарушения на съня, които понякога са упорити. Депревитал е комплексен продукт за регулиране на психоемоционалното състояние, на енергетиката на организма и съответно помага за цялостното оздравяване и стабилизиране.